Първата част, днешната част, която ще разгледам от маркетинговия план на компания Нова Ера, това са всъщност условията за квалификация на партньорите от 6 до 10 степен. Вие знаете, че от първо до второ ниво включително няма изискване. Бонуси се взимат без никакви условия. От трето до пето ниво, единственото условие, което компанията поставя, за да получи партньорът възнаграждение, е да има пусната лична активност. От 6 до 10 ниво обаче, нещата стават малко по-сложни и в тази връзка тук така въвеждаме някои нови понятия. Те не са въведени от компанията. Това са понятия, които в общи линии са се наложили, така да се каже, в нашите срещи. И аз сега ще ги обясня подробно, за да е ясно, като кажа нещо, какво означава това нещо, какво аз разбирам под това, съответно хората, които слушат, да са наясно какво слушат. Така, първото такова понятие, това е успоредни или паралелни линии. Какво означава това? Това са линиите или мрежите на тези наши дистрибутори, партньори. Също, разбира се, в това число наши собствени акаунти. Знаете, маркетинга за Европа позволява всеки от нас да има повече от един собствен акаунт, но тези, които са включени директно към нас и са успоредни в дълбочина, т.е. не се пресичат една с друга. Това са успоредни линии. Нали? Имам Пейчо, това ми е главния акаунт, имам Пейчо 1, до него Пейчо 2, до него Пейчо 3, под Пейчо 1 има много хора, под Пейчо 2 други хора, под Пейчо 3 трети хора. Цялата мрежа под Page 1 е една линия, под Page 2 е друга, под Page 3 трета. Тоест, те са успоредни, не се пресичат никъде. Няма нито един партньор или акаунт, който да присъства в двете линии. Успоредни линии са тези линии. Това е важно за разбиране на маркетинга. След това въвеждаме понятието основни линии. Какво представлява основната линия? Това е успоредна линия, начело на която има партньор от пета или по-висока степен. Сега, по принцип, хората, които са тук, би трябвало да са наясно, че до пето ниво се изкачваме в маркетинга, до пета степен се постига само с оборот. За да станем обаче шеста степен, трябва под нас да има партньор, който вече е станал пета степен. Тоест, минимум петица. Той може да е, нали, с времето става 6-та, 7-та, може и 10-та степен да е партньора под нас. Този партньор, благодарение на който ние сме достигнали по-високата степен, т.е. не сме вече 5-та, ами сме станали 6-та, 7-та и така нататък, тези партньори, тези линии, начало на които има партньори от 5-та и по-висока степен, се наричат основни линии. Основният оборот, това са пивитата, всичко. Оборота плюс личните активности за съответния месец на включените в основните линии партньори. Това е основният оборот. Има и така наречените странични линии. Страничните линии, това са успоредни линии, т.е. директно закачени към нас, не пресичащи се с другите, но на начало на тези линии има партньори от първа до четвърта степен. Иначе казано, те не са достигнали още пето ниво. Страничните линии всъщност генерират нашия
страничен оборот. Всички пивита, включително личните активности за конкретния месец, на всички включени в страничните линии, всъщност генерират страничния оборот, като тук има една особеност. Моята лична активност на главния ми акаунт е част от страничния оборот. Т.е. тя се добавя към моя страничен оборот. Така, тук има една картинка, която илюстрира това, което до момента обяснявах. Примерно, вляво, която е картинката, ако аз съм 6-то ниво, това означава, че под мен има един партньор 5-то ниво. Този партньор е началото на моята основна линия, защото от 5-то ниво нагоре са основните линии. В дясно имам двама партньори, които един е 3-то, един е 4-то ниво. Това са моите странични линии. Те ми генерират страничния оборот. И другия пример, в дясно вече, ако аз съм 8-мо ниво, тогава трябва да имам трима партньори, които са поне 5-та степен. Трима, за да бъда 8-мо ниво, значи 6-то ниво състава с един партньор под мен, 5-та степен, 7-мо с двама, 8-мо с 3, 9-то с 4, с 5 пак е 9-то и за да станем 10-то ниво, трябва да имаме 6 партньори, които са 5-та степен под нас. Така, значи, в този пример, който съм дал, аз съм 8-мо ниво, имам един партньор в основна линия 5-то ниво, един 6-то, един 7-мо. Тези са ми основните линии. А страничният ми оборот се генерира от линия, начало на която е партньор 3-та степен. Сега, от 6-то до 10-то ниво се въвежда едно ново понятие, наречено 2К партньор. 2К партньор е партньор от 5-та степен. Точно 5-та. Това е много важно. Точно 5-та степен. В основна линия, то е естествено, щом е поне 5-та степен, той вече е нали, част от основна линия. Няма как да е от странична линия. Този партньор трябва да има пусната лична активност минимум 330 PV. Пак казвам, той е точно 5-та степен. За 5-та степен изискването за лична активност е 330 PV минимум. И оборот в структурата си минимум 1670 PV. Ето виждате 330, като ги събера с 1670, се получават 2000 PV. 2000 PV оборот трябва да има в мрежата на този партньор от 5-та степен, или 2000, това е 2К. Затова ние им казваме 2К партньори. Това е много важно. Без това условие реално не можем да защитаваме степените си. Това ще го обясня по-нататък. Така, обаче, ако петицата, която е, защото понякога те са наредени, под мен има 6-та степен, под него друг 6-та, под него друг 6-та степен, под него има един петиц. И ако тази петица, която е най-долу, понеже изискването е точно петицата да е 2К партньор, не някой друг, ако тази петица не е 2К партньор, т.е. няма 2000 PV оборот или няма лична активност или каквото и да е от условията, не отговаря на изискването за 2К партньор, ние можем да си защитим въпреки това, да си квалифицираме линията, като партньора над него, който е минимум 6-та степен, трябва да има 2000 пивита с лична активност минимум 440. Но 2000 пивита трябва да са му като страничен оборот, т.е. извън тази петица, за която казахме, че не отговаря на условието за 2К партньор. Значи можем да си защитим, да се квалифицираме, ако имаме 2К партньор или петица, която има 2000 пивита, или 6-та или по-висока степен, която има 2000 пивита, но като страничен оборот. Във всички случаи
личната активност трябва да е пусната. И това, вече тук давам дефиницията за квалифицирана линия, защото от 6-то ниво нагоре ние трябва да имаме квалифицирани линии, за да защитаваме нивата си. Квалифицираната линия е основна линия, в която има 2К партньор, отговарящ на условията, и месечният оборот, генериран в тази линия, покрива минималния оборот за защита на съответната степен. Сега ще разгледаме и тези минимални обороти. Като от 6-то ниво нагоре, за да получим право на възнаграждение, още да имаме възможността да ползваме бонусите, ние трябва да бъдем квалифицирани дистрибутори. Какво означава това, квалифициран дистрибутор? Сега от предната страничка тук ще припиша какво значи квалифицирана линия, защото тя участва в дефиницията за квалификация на дистрибутора. Квалифицираната линия, пак казвам, е такава, в която има 2К партньор и зависи от степента, която искаме да покрием, има някакъв минимален оборот. Условието за квалифициран партньор за 6+, са следните. Първо, лична активност. От 6-то ниво нагоре личната активност вече е минимум 440 пивита. Второ, страничен оборот. Страничният оборот трябва да е минимум 2560 или с включената лична активност. Ние винаги смятаме, че страничният оборот включва личната активност. Тук нарочно съм ги отделил, но минимума на страничния оборот е 3000 пивита. Аз ви казах, че личната активност нашата влиза към страничния оборот. Тук съм ги отделил просто за да не стане объркване. 3000 пивита, които включват в себе си 440 пивита лична активност. Това е задължително условие. Ако нямаме страничен оборот, не можем да се квалифицираме. Не можем да вземаме бонуси за 6-та степен и нагоре. Нали? Иначе за до 5-та не говоря. Там ще си вземем бонусите за до 5-та. Но по-големите бонуси, новите възнаграждения, които се получават от 6-та степен нагоре, трябва да имаме квалификация. И това са две от условията. Лична активност и страничен оборот с включена лична активност 3000 PV. Другите условия вече зависят от това, коя степен защитаваме. Ако искаме да защитим 6-та степен, 6-то ниво, трябва да имаме една квалифицирана линия, която има минимален обем 3000 PV. Обясних горе какво е квалифицирана линия. В квалифицираната линия трябва да има 2К партньор и минималният обем, за да защитим 6-та степен, е 3000 PV. За 7-та степен трябва да имаме две квалифицирани линии. Едната с минимален обем 5000 PV, втората с минимален обем 2000 PV. За 8-та степен трябва да имаме три квалифицирани линии. Значи пак, квалифицираната линия е основна линия. Това означава, под нас трябва да има три петици. Нали? Това значи три квалифицирани линии. Всяка от тези три петици, минимум петици, може да са по-големи, трябва да е 2К партньор. И в тяхната структура трябва да има тия пивита, които в момента казвам. За 8-та степен трябва да има две квалифицирани линии с по 5000 пиви и една с 2000. За 9-та степен се защитава на две нива. На първото ниво имаме 4 партньори или 4 квалифицирани линии. Тогава условието е 3 с 5000 пивита и една с 2000. На 9 степен тире 2, нали, в смисъл второто ниво на 9-та степен е с 5 квалифицирани линии. Тогава се защитава с 3 по 5000 пиви и 2 линии по 2000. И за 10-та степен, най-високата, която разглеждам
днес 10-та степен изиска квалификация на 6 линии, 6 квалифицирани линии, които са разпределени 4 по 5000 пивита и 2 по 2000 пивита. Така, както и в маркетинга от първо до пето ниво, компанията не ни поставя условия за срок. Нямаме срок, коя степен ще постигнем. Разбира се, може да сме постигнали по-висока степен, а да защитим по-ниска. Това каква степен защитаваме, зависи от тази информация, която присъства в момента на екрана. Ние може да имаме 6 петици под нас, но да сме квалифицирали само 3. Тогава защитаваме 8 степен. Съответно, може да имаме нали, всякакъв вариант, всякакви комбинации, които са в тази връзка. И партньорите, които достигнат 6-та степен и вървят нагоре, те вече минават, така се казва от компанията, етапа. Това е етап лидер, като в този етап максималните доходи са около 5000 лева на месец. Сега, с някои изключения може да бъде и по-висок дохода. Аз казвам кое е нормалното, максимално, така да се каже. Средното нормално е между 2 и 3 хиляди лева, но при определени условия може да надхвърли и 5 хиляди. Там вече са наистина особености. Аз на следващата среща всъщност ще разкажа кои точно са бонусите и как точно се разпределят, т.е. да можете сами да си ги смятате. Но за днес това е информацията, която исках да ви дам.